Арсемий е заинтересиран за двойца нападачи. Екипата на Арсемий продължава за заводната им за битката за по-висок плазма в пригорци за двойца нападачи Сашко Дунов и Албан Тайби. Дугов го завърши на престоят в Охрид. Позади на Арсемий най-близко до неподписа за него. Измината полусезона наздава 11 меча и после 6 гола додаха пак Тапи, koji изпълни правилата за бонус играч. Полусезона постигна 3 гола на 15 меча за Детонит Плочковица. Сезон 2019-2020 има 13 за Ренова, 0 асистенции, 0 жълти, 0 гола, 0 асистенции, 0 червени картона. 2021-2022 настъпва за Ренова и има 9 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, 0 червени картона. 2022-2023 за унгарски клуб Халнец има 6 настъпа, 1 гол, 0 голове, 0 жълти, 0 червени картона. 2023-2022 Шматстор има 6 настъпа, има 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, 0 червени картона. За унгарски клуб 2022-2023 има 1 настъп, 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, 0 червени картона. Има викане в репутация 2020 за Евроско първенство 2022, 3 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 0 жълти, 0 червени картона. 2022 от Ренова безплатно Халес, Ужвенски клуб Халес. 2023 Халес Бозов от Сванзен. 2023 Борис Бозов от Ханзец. 2023 Халес безплатно Беса. 2026 безплатно в Детонит Плочковица. 2025 от Детонит Плочковица безплатно в Арсемий. Сашко Духов от Арсемий трансфер в Кожух, Гилерия има 2021-2022 има Евроконференцийска лига, има 2 настъпа, 0 голови, 0 асистенции, 1 жълт и 0 червени картона. 2015 където е починало Пелистер безплатно в Търново, 2018 от Търново безплатно в Теквеш, 2020 от Теквеш безплатно в Росоманидос 83, 2020 трансфер в Каменица Саса, 2021 от Каменица Саса трансфер от Силекс, 2022 ползват в Пелистер, 2023 бората се ползва в Силекс. Среда ползват в Силекс, ползват в Каменица Саса. 2023 поврата се ползва в Каменица Саса. В Силекс 2023 в Силекс безплатно в Каменица Саса. 2023-2024 в Каменица Саса в Охрид. 2025 Охрид безплатно в Арсемий и 2025 Арсемий го продава в Кожух, Евгения.